Папай, мамо, папай. Сега вече е като истински тигър. Да. Глозга кукалите. Аз съм оставила месцето, не е съвсем кока. Ми харесва, бе, виж как си го яде. Тя изкарва сок някакъв, това е важно. Браво, мамо, но ти харесваш месцето повече от мангото. Със сигурност. Искаш ли това да опиташ я да види тук на мама? Има ли кой ключ? Да, браво. Искаш ли да го обърнем обратно? Айде с другата ръчичка хвани и си го обърни обратно. Да, това е месце. Хайде. Така и аз вече съм голям човек. Папам сам. Папам аз месо.